Наставникът на Лудогорец Георги Дременджиев не издаде нищо на официалната пресконференция преди мача с АПОЕЛ от третия предварителен кръг на Шампионската лига. Първенците на България се изправят срещу тима от Бершева с надеждата да решат въпросителните до голяма степен още в първия матч на стадиона, който се намира в пустинята Негев. Състава на Лудогорец няма кадрови проблеми. Бершева е един много добър отбор. 3 години подред става шампион. Знам и как се е класирал. Това е един отбор, който търси играта. Аз също предпочитам този стил на игра. Всеки отбор, който загуби, ще бъде зле за него. Винаги е добре да играеш в група фаза на Шампионска лига. Този матч няма нищо общо с предходните матчове и на Бършева, и на нас с Жилгирис. В същото време Марселиньо джентълменски обясни, че... За мен футбол не е само един в таблиц. Тази топка за пресига за един в таблиц, по-коментира за Кристиано Роналдо, трябва да идва по Сержо Рамос, за Тони Кроас и после да пресига на Кристиано Роналдо. Трябва да внимата все отбор, защото футбол е колектив, не само един. Срещата на Лудогорец в Израел започва днес от 20 часа и е поверена на гръцка съдийска бригада.